полицаите искаха да спрат точно тебе на Слънчев бряг? Не знам. В смисъл, ти тогава беше с... Не си бил пил, в смисъл, не си карал на... Не съм пил, да. Да, да, да. Не си карал, би... как решиха точно? Агресивно си карам. А, просто видяли, тогава, да, и тя колата ми е мощна и бие на очи така... Карах така, че да не бие на очи в градско, обаче тогава бързах за някъде и... Точно тогава и точно на ъгъл бяха полицаите и точно пред тях. А ти пред тях се... Да. Те ма просто ме обкръжиха навсякъде, разбираш. Иначе щеше да е опасно, ако и те тръгнат да ме гонят. Аз влизах и в тесни пътища. И щеше да е много по-рисковано, примерно да тръгнат да ме гонят. Аз не са тените гонят, сега патрулка просто... Да, те и с тази патрулка, примерно, според мен караха с 150-160. Може да представя ти с колко си караш тогава, защото Младост, какво да преш? Младост, да. Ти тогава беше с метамфетамин или с какво беше? С амфетамин и метамфетамин. Това какво са хапчета някакви? Еми да, кехчета по-скоро. Кехчета, весело, дискотека, Слънчев бряг. Да. Ми парти, то на едно парти. И то даже не го бях, то не го бях взел на същия ден по принцип. Така е. Да. Ето и твой пример, нали, че излизайки от тази ситуация, можеш да обясниш и да кажеш, че сгрешил съм, окей, извинявам се. Да, да, точно така. Случва се и след това излизаш на състезание, правиш световен рекорд, вземаш медал и... Да, нали, и се реваншира. Да, в обща линия си взял полука. Здравейте, добре дошли в поредния епизод на спортния подкаст на BTV. Мой гост е Карлос Насар, добре дошъл. Добре, заварил. А моля те, обясни ми, как се живее с тая тежест на кръка ти? Как се обслужваш, как се предвижваш, как върви ежедневието ти? Еми, като цяло вече, нали... Свикнах, но не е много лесно определено. Не мога да отидеш до магазина, према. Можеш да, ама ти изисква усилия, нали? Се напомпва много в горната част. И така малко по-бавно става всичко. Като цяло, но мога трудно да кажа, че съм... къпеш, въобще, нали? Не... Да, човек да, като да, случи да. Нещо такова разбира колко е ценно да има два нормални крака, две нормални ръце, да е здрав и всичко да му е наред. Да, да, като цяло сложно е, но... Аз съм имал и други случаи, като... Вече мога да се кажа, че съм напреднали. С такива атрибути по ръце, по крака. Един път случите от тук до долу. От, прав крак, чисто прав. Пак такъв опакован. Да. Тогава пък какво си направил? Играл с футбол? Не. Тогава коляното имах разкъсани влакна и трябваше да зараснат напълно. Защото трябваше да се подготвим за друго състезание. Най-така... доброто възстановяване ще е, като няма никакво натоварване и се обездвижи напълно целия крак. И тогава как живееш? Лежиш на леглото, пъшкаш? Еми, не, аз пак си се движих с патериците. Добре, майка ти като гледа с тея гипсове, с тея бутуши, с тея патерици, какво си вика? Защото майките нали, най го преживяват. Сега те питам, братята или бащата или някой друг, нали викат, ще мине, нищо няма. Майките са жалостиви хора. Еми, то като цяло, Карлос... по-напрегнато е в началото, иначе тя после, защото аз като цяло не го приемам нещо много депресиращо да се отчаивам или нещо такова. И горе-долу и помага да се справя, разбираш. Тя ти помагаш да се справя, да, тя с притесненията, да. Защото майките като видят детето си с бастуа, с патерици, да, страдат със сигурност, те са майки. Да. И като цяло, горе-долу, добре го приема, защото аз и такова давам и предусещане, че всичко наред, разбираш. Че нямам затруднения, болки и така нататък. Аз не съм от хората, нали, дето... Тя не е, че ти вярва, според мен. Нали? Да, да. Трябва да ти вярва. Е, например, по-нормално ще е, отколкото да почне да... и за такова да дерзая. Европейски шампион, световен шампион... Световен рекордьор, гонка с полицията, скъсани ахилеси влакна и само на 19 години, ама че живот водиш на свръхскорост. Такъв ли си го представил да ти бъде живот? Не съм си го представил. Ама ти харесва най-вероятно. Не се опаквам. Като цяло всичко, което се случи в живота ми, ми е една полука. Ти си страхотен пример. Аз много се радвам, че дойде, защото всичко, което правиш и начинът, по който излизаш ситуация, е много готино, защото всеки, който е на 17, 18, 19 години, влиза и излиза от всякакви ситуации. И да, дали цяло... да се правиме на някакви, че не се случват такива неща, всичко се случва. Въпросът е да... Да си вземе полука. Да си вземе полука. Защото все пак ние, ако не се учиме от тези неща, ще сме длъжни да ги повтаряме цял живот и както и не само ние, а и децата ни може би, ако
не сме си взели поука. И като цяло не спирам да се учи постоянно. Да, излизам съм в много ситуации. Ти те първо ще влизаш във всякакви спортни, житейски и килина, така че да, е супер. Като цяло, да, доволен съм, мога да кажа, че за момента... А как бе, ти имаш мечтан живот в общи линии? Да, ти си го заслужил с труда си, който полагаш, но да. От платата, която получаваш спортната и от хората, мисля, че е готина със сигурност. Но да, като цяло много хубав живот се води. За едно дете, родено в Париж и отрасло в Червен бряг. Ти верно си роден в Париж? Да, да. И до година се върнеш там, живот си здраве. Ако не направиш някоя щуротия пак. Не, няма да има щуротия. Е, това с кръка ти, кой може да каже какво се случва, нали? Това с кръка ми... А що си роден в Париж? Заради баща ти и майка ти, които са живели там или какво се случва? Да, аз си като цяло, аз до нали, несъзнателна възраст, някъде 3-4 годишен съм бил в Париж. Майка ми и баща ми там ги е отвяла живота и така, не знам. И само още си там под мостовете на Сена, вместо да, да крачеш те Патерици и София. Да. Имало ли време да останете, не? Или еми, имало е. Не знам как сяло и те са водили така по-интензивен начин на живот. И то няма на кой да приличаш. Приличаш на, на семейство, нали? Приличаш на... Да, и така. Баща ти къде живее? Саудитска Арабия. Тоест, върнал се там ли? Саудитска Арабия? А да. Чакай, той е ливанец, защо Саудитска Арабия? Или там пък живота го е завел него в Саудитска Арабия? Него пък живота там го е завел. Те в Ливан като цяло има... Държавата си има проблеми, економическа криза, войни. Да, не е лесно в Ливан. И той има и малко дете, малко обаче деца. Пък ливанската кухня колко е хубава. Обичаш ли или ти не си успял да е? Красиво е. Е, и кухнята им е хубава. И кухня е хубава. Ходил ли си в Бейрут? Да, ходил съм. Бейрут... В моите представи, извинявай, че те прекъсвам, е така, като си говорят хората, нали, Бейрут свързва с нали, нещо като е разрушено, нещо е не както трябва и си викаш Бейрут, защото нашите спомени са войната в Бейрут, всичко това. Който е ходил в Бейрут, каза ти лут ли си, знаеш за какъв град става дума и за... Бейрут, прякора му, знаеш как е? Не. Малкият Париж. Малкият Париж, да. И като цяло много красиво, особено нали, след бомбардировките там, те успяха да го възстановят доста добре. И отново е красиво за да, да отидеш там, много е приятно и така. А с ливанската кухня как си? С ливанската кухня съм добре, харесвам и аз съм изживял и там първи клас съм минал там. Тоест от Париж отивате в Ливан, така ли? Да. И те си правили сметка нали, там да си останем, защото да, да сме заедно. Обаче в, аз от България, Франция, Ливан и езиците бая ги бях объркал. В Ливан се говори арабски. Арабски. И пак, нали, трудни, първи клас минавам го, обаче е доста трудно. Разбираш? А на какъв език там учиш първи клас? Арабски. На арабски. И те всички говорят арабски, трудно ми е общуване всичко. И в крайна сметка решиха да се върна в България. И отново минавам. Трети нов език, клас, нали, от френски на арабски. Не, аз български не съм го забрал никога. А вие вкъщи си говорили, прямо в Париж, в Бейрут, да. на български ли говорите? Майка ми и баща ми по принцип знаят много езици. Обаче... Нас са ни учили на български. Баща ми е научил български и той доста добре. И като цяло главен език български сме си говорили. Сега арабски схващаш ли нещо? Но, вече съм го забравил тотално. Не си, ли? Нищо, че първи клас там си първи стъпки. Тотално, сложно. Да. Много сложно, да. Еми, защото аз тъкмо бях научил буквите и се върнах тук. И така. И като отиде в Червен бряг, след Париж и Бейрут се появява Червен бряг. Си да. Викаш на майка ти, сигурно, какво правим тук? Не, аз по принцип... А ти си минал от време на Арабия през Червен бряг? Познавах си роднините от България. И така, аз бях доста привързан също към тях. Те са така много добре са грижили за нас. Чай да нали, към тази снимка на част от семейството ти. Ти си разказвай. Млади, нали, те родителите са ми били млади, като съм се родил аз. И кома ли аз като гледам майка на колко години? Има няма 45? Толкова. 45. Толкова, тя е млада, тя е една на моите години. Да. И аз съм бил млад, когато съм се родил. Те са били млади, когато са се родили. Ти си им развалил младостта. И имал е помощ от родителите. И така съм бил привързан доста към баба ми и дядо ми. Към родителите на майка ти? Да, към родителите на майка ми. И може да се каже, че като цяло вече като се роди и по-малкият ми брат, са ме отгледали те, защото... Кой е по-малкият? Това е Рошевия там ли? Не. Другия, още други, по-малкият. Още по-малкият. Той е по-голям от мен. Рошевия ли? Да. Рошевият. Така му викам, както го видях, ама ти каза, че вече не е с тая почетка. Вече да. Тоест ти си средния от тази тройка си? Аз съм средния, да. Средния, да.
И като цяло вече те се разделят с баща ми. Майка ми ни отглежда сама, баща ми има други проблеми, нали, вече, които спират комуникацията с нас. И като цяло майка ми ни отгледа с нейните родители. Вие тримата, момчета, хулигани, гамени, каквито трябва да бъдете, и милата женица, клетата, с вас тримата трябва да излезе на глава. Да, да. И... Не е било лесно. Той сега не е лесно, най-лесно. Ама... Не, вече сега е по-лесно, то повече сме самостоятелни и така. Ще разбереш след време ти, като станеш родител, тя какво е... Е, разбира се, да. Иначе като цяло, вече и след като влязох в спорта, и доста по-лесно и става, защото треньорите вече ме натискаха, разбираш, поеха щафетата и помагаха доста, имах комуникация с треньора Илян Илиев, Бог го прости, и то така е било моето възпитание с нейните родители, с нея и с треньора ми. И на шака на три континента, не са три континента, ама на да, три точки на Европа. Да, но на Европа, цяло тия точки, това е, нали, отново казвам, в несъзнателния ми живот. Аз много... Нямаш много спомени от Паришната, от Бейрут. Да, не. Абе, сега нещо остава. Може би някъде стои на... някъде стои в съзнанието ти по нещо от всичко, през което си минал. Имам спомени. Във Франция нямам никакви спомени. Ще ги опресниш до година на Олимпиадата, живот и здраве. Ага. Кога се печелят квоти? Аз вече се печелих квота. С квота ли си? С квота си. А тя персонална ли е, или е, или е за категорията? Или е... За категорията. Значи не си спечелил, спечелил си за категорията. Да, аз не. Може някой да те измести или... Кой ще му измести, кажи? Само патерицата мога да измести, ако нещо случи път. За сега съм в топа. А при вас квотите са от конкретно състезание или ранкинг и там, не знам, как да. Става? Еми, квотите са на резултати вече. А не първите... да имаш олимпийска квалификация, да. Която трябва да спечелиш? Не, точно това е квалификацията. Първите топ 10 резултати... са отиват на Олимпиада. А резултат като килограми? Като килограми. А не точки от някакви състезания? Да, като двубой. Като двубой. Така, моят двубой е световен рекорд. Трябва 10 човека да подобрят световен рекорд, за да... Да. За да ме отместят мен. Ти ли си първия с квота в българин? Ачо, твой приятел има ли? Божидар е първи. И Божидар има? Божидар има. Ангел Русев, който тук каза, ние сме си приятели с Карлос, заедно си джиткаме на Леон Дясна. И той има. И той. Вече, ми, като цяло не съм много запознат, но дойде добри резултати. Би трябвало да има, да. И добре, вие откъде се появите такова силно поколение изведнъж? Или то не е изведнъж, кажи, който ни следи, знае, че не сме спавили такова нещо. Определено не е изведнъж. Ние, значи, с Ангел, защото ние с Ангел вървим горе-долу заедно. Ние почнахме еднакво да ходим по състезание. Той е примерно да е почнал една година преди мен нещо такова. И този отбор, който беше, даже дори имаше още състезатели, ми просто някой живот така ги отклони. И обирахме медалите и на юношески, кадет, за кадети с първенства. И като цяло, ние затова по-рано започнахме да състезаваме на мъже. Вече, аз примерно на 15 години, вече нямаш кой да ме бие в моите години. Как бе, с първото състезание печелиш медал? Да. Нали? Не, първото ми състезание... На... Първото международно е. Международно не спечели. Не спечели? Аз бях на... На кадети? На 13 години. Или не, на 12 години. И участвах на състезание до 15 години. И станах четвърти тогава. До 15 годишните. Вече на следващото спечелих медал първо място. И от следващото нататък... Нямаш загубено състезание ли? Или имаш? Да. Нямаш ли? Да, имам, нямам загубено състезание. Просто... Примерно, взимали са ми медал в изфърнането, както си е в мой стил. Защо в твой стил? Еми, защото като цяло често ми се случва да ме... В изхвърлянето не правя рискови толкова много, защото знам, че има аванс тласкане, ми е по-спокойно. Примерно, не ми е проблем да ме бият с 3-4 кг в изхвърляне, дори 5, защото аз съм доста авансиран в тласкане. И не правим такива рискови опити, които мога да ме контузят, макар и да мога. Както сега, например, се видя в изхвърлянето, опита и последния не беше тежък опит. На тренировка колко повече дигаш от това, което правиш със дане? 187 имам тренировка. Тренировка. Да, но аз имах известни проблеми и с пръстите на ръцете. Имах разкъсани частично, нали, сухожилия и по-трудно задържах, защото на изхвърляне фата е по-различен и доста болезнено. Ти може би не знаеш кой е Тони Шумахер. Тони Шумахер е един легендарен вратар на германския футболен отбор на тогавашното ГФР. И когато приключи кариерата си Тони Шумахер, направи една книга, която се казваше «Моята история», мисля, че се казваше. И на корицата беше една негова снимка с всички фрактури, контузии, бяха отбелязани по ръце, по тяло, по крака, по колена.
Та сега като те слушам и ти след време, като приключиш, ще имаш подобна, да, като цяло... подобна картина с рамена, с колене, с пръсти, с... Аз само на 19 години. Спорта бил проблем за здраве, нали? Доста. Еми не, спорта в действителност е здраве. Аз по принцип, когато спра да тренирам, а болят доста повече неща, отколкото като тренираш. Да. Ма, просто някой... Гледаме да справим тренировките и просто травми идват. Рано или късно те идват дори да не спортуваш. То, имаме натоварване при самото ежедневие, едно подхлъзване, примерно някои неща. И просто като си натоварени, вече ставите са изтощени и спити. Ма ти изтощаваме, ти си на 19 години, къде ще се изтощават ставите? Няма на 70, къде ще се изтощават. Къде ще се изтощават? Като цяло, възстановяването е най-важно. Възстановяване, като има добро възстановяване, доста избягваш доста контузии. Ти защо следи в залата по вдигане на тежест? Всяко дете на 12-13-10 години иска да е футболист. Аз съм минал и през доста спортове и като цяло това беше, така ми, по пътя ми беше залата. И... по пътя в Червен брак ли, смисъл? Пътя... Не, ми, не, по принцип. А, по пътя житейския път. Да, само това не бях пробвал. И то ти остава последно и единствено. Да, да. Единствено. Доста... Е, добре, те ли спечели футбол, да вкараш гол от сега да си... Аз бях и много добър футболист, между другото. Печели ме, но в щангите и самото ми обкръжение доста ми хареса. Какво ще речат? Аз мисля хората, сега? Които, да, хората, които доста внимание ми се обръщаше като цяло. И имаше защо? Защото те виждаха, че аз се хвърлям доста в спорта. Много упорит бях. Като дете, даже като дете съм бил по-упорит дори от сега. Тогава тренировките са ми били. Няма отказване, човек. Имал съм, примерно, някой опит, с който минал съм по 15 пъти, не мога и минавам пак. И после, примерно, треньора вече ми забрани, стъпи ми на щангата, няма минаваш повече и продължавам тренировката с други упражнения. А това се възпитава от семейство или това просто е... Това смисъл, просто е характер. Не може да. Майка ти да ти набива това, главата, да си... Ти го нямаш сърцето си да си запален толкова много. Няма кой да те накара или да... Няма какво да те накара да го направиш това нещо. Да имаш тази амбиция. Виждаш ли около тебе талантливи, кадърни, но неработливи хора, които, за съжаление, пропиляват виждал това, което имат? Виждал съм и такива, но като цяло в момента доста упорити момчета и момичета има в отбора, не само в нашия, във всички отбори, защото е голяма конкуренцията вече. Тук е и между тях вече има кой да иде на тяхно място, примерно всеки... се бори за място в момента. Верно ли, че в спорта гимнастика също сте виждали като потенциален Йордан Йовчев? Еми да, тренирал съм и спортна гимнастика, искали съм и в спортно училище, спортна гимнастика, искали съм и с футбол доста. Идвали се да говорят до вкъщи, до Червен бряг от Плевен, са идвали да говорят с родителите ми и така. Да бъдеш част от програмата по футбол и по гимнастика в Плевенското спортно училище. Да, да. И така. Просто аз тогава вече... Добре, майка ти интелика, бе, Карлос, футболистите печелят повече пари. Тя, майка ми, по принцип, не, за пари не е ставало на въпрос. Тя каза, винаги е била на мнение, че каквото ми харесва на мен. И по принцип, доста ще се радва да отида в спортно училище, но аз като и, нали, казах, че няма, че не искам, не е имало така да... Нейната родителска амбиция да съм в спортно училище. Бе, ти кажа, мисля, че се е зарадвала, че не ходиш в спортно училище, защото първо ти е бил си там около нея и после имало някакъв контрол, най-вероятно. Не, аз училище като, Плевен... като цяло винаги от дете съм бил самостоятелен и тя не се притеснява да ме пусне не, някъде. Не, това, че ще отидеш в Плевен, да, че примерно, сравнително малко ще си... Аз от 12 годишен бях на лагери с националния отбор. Даже първият ми лагер беше с мъжете. Така? Ти на 12-13 години, да, и там си... Да, аз единствения малък, да. Кой от тях ще спомнеш? Ми, Юндер Бейтула, Васил Господинов, Владимир... той от Варна, забравих му фамилията сега в момента. И доста да. От мъжете. Иван Марков също беше на първия лагер. Иван Марков беше ли? Да. Легендарен талант. Легендарен, да. Голям талант, нали? На много Георги Марков голям, от Бургас с брат му. Голям талант. Ама, за съжаление, не успя да постигне максимума, който имаше на щангите. Можеше да... още да направи, но се... живот, така го... му се завъртя. А ти винали си бил такова здраво момче, добре сложено, да. Или... така ли? Така да. Си гледаш, бе не? Mm-hmm.
Еми да, и на физическите упражнения да съм се справил. То нали си има тестове преди влязеш. Аз съм бил много добре на тия тестове. И аз като цяло и физиката ми много добре. Аз като... Още примерно като дете съм бил на преса, на такова. Така ли? Да. Нацепен още като дете. Сега нали, нямаш много усилия да поддържаш. Бил съм по-така слабичък, обаче с здрави рамене, с здрав корем. Виж, някои неща, ако природата не ти ги дава, не можеш, нали? Ако... Да, но пък и някои неща, както природата ти дава, но ти вече ако не се трудиш, не трудиш, и то точно като малък трябва да се трудиш. Точно, примерно, ако като малък се трудиш, по-като голям можеш по-малко да... Не можеш. Като цяло можеш да си позволиш да сбъркаш. А това да? Искам да, ти... да сбъркаш това искам да, да сбъркаш. И после, нали, да си авансираш без да има някакви големи пропуски. Сега разбирам част от твой успех. Начинът, по който ми говориш, по който мислиш, е много нетипичен за все повече спортисти на твоите години, пък за спортисти на такова високо ниво като теб да са толкова приземени, е много готино. Еми да, като цяло минал съм през доста неща в спортния ми живот. И... Защото Ачо, твой приятел от Русе Русев, казва, че звездната болест го е чатнала в главата по някое време от Еми, мен ме чаткава, сваляло ме пак отново на земята. Защото вие сте готини, млади, успешни, симпатични, със сигурност да, изкушението по вас. Да, защото при нас първите успехи, примерно ние доста подготовка имаме за първите ни успехи и те идва, рязко идва една слава, която пък тя е тази слава, ние не сме направили чак такива резултати за такава слава. И... повече, словата ти идва повече, отколкото уменията ти, разбираш, в един момент. И почва така да си мислиш, че може с по-малко труд, но това, нали, всичко преминава се през това нещо. Треньорите помагат за това нещо. И така. Ти си тренираш твой треньор, нали? Предпочиташ да си повече с него, отколкото с... Да. Имаш му доверие или той може да те контролира по начин, по който никой като не може? Цяло, да, те си ме познават от дете, разбираш. Знаят самото ми тяло. Това е нашето индивидуален спорт. И то като цяло и да не е индивидуален спорт, човек с човек не си прилича. И вместо да първо да разбираме с тялото ми, нали, кое как му влияе, си продължавам как съм си бил от дете. Ти какво едеш? Ами като цяло... Когато не си на режим, примерно около... Аз нямам такъв момент. Така ли? Винаги се занимавам с храните. Бро. Добре, когато не си в лагерна установка, трябва да си вкъщи или сам да се грижи за храната си? Отново гледам, внимаваш? Защото храната влияе и на ставите. Примерно, като не се храниш правилно, почва веднага да те боли всичко. Особено ако и не тренираш хептен. Защото, примерно, мускулатурата заздравява доста ставите. Ти сега какво правиш или можеш да правиш или нищо не можеш да правиш, за да поддържаш част от тялото си, това поне, което тренирам е? Тренирам сега всички мускули, които ми е възможно да тренирам, ги тренирам. Дори на левия крак, бедрото си работя с него. Бедро, глутеус и така, задно бедро също. Добре, ти ли си искаш сега лято идва да легнеш под палмата някъде и да... Аз под палмата винаги мога да легна. И съм и лягал и... Е нормално. Така, да. Верно, че се объркал от телевизионните студия, отишъл си в едно вместо друго. Да. И имаш тогава тичане доста. Добре, че си бил тогава в кондиция да тичаш. И тичаш и София, докато целиш правилното студио. Да. Странно. Нали вие спортисти трябва да сте концентрирани и да сте... Еми да, но то повече са рано... Сутринта и аз съм си... поспалив съм аз. Поспалив ли си? Да, и повечето случаи става малко... Ама си поспалив, защото такова ти е ежедневието, защото вече късно лягаш? Не, такова ми е ежедневието. Просто тялото си ми... Да. Тренирате ми желая съм... Че сутрин не спи ти тялото, не? Да, да. А сутрин ще тренировка? Да, сутрин ще тренировка, вече съм се събудил. То особено ти, ако не си се събудил, трябва да се настроиш за тренировка. Колко часа на ден тренираш? Когато в момента не мога. Не, когато си в лагер основа. 7-8, всеки ден е различно. А дано те чуят спортисти от други спортове, които с 2 часа или 3 часа искат да постигат резултат. 7-8 часа работиш на ден. Да, те повечето спортисти на професионално ниво
толкова, за да има добри резултати, толкова си е нужно. Не стига, бе. Футболистите тук тренират, имат една тренировка от 11 до 1 от елитните ни отбори, после някакво възстановяване си ходят вкъщи и после вика няма футбол. Еми са, аз не съм специалист по всички спортове, при някои... Не, сигурно и те тренират, че го си иронично казвам, ама една тях тренировка е 2 часа. Волейбол малко повече, ама 7-8 часа изглежда... 7-8 часа на ден, това се разпределя на две тренировки. Ми, добре, две тренировки по 3 часа и по... Да. Еми да, то е различно, нали? Има дни, в които по 4 часа. Желязо през ръцете ти. Еми, на ден няма стотици тонове. Десетки, айде. 30-40. 30-40 тона на ден през ръцете ти. Да. И не се отказваш. Не се отказвам. То си е и страст, и спортен дух, желание за победа. Ти ли го да фърлиш кърпата някой път, да кажеш, писна ми, не искам... Идвал ми е и смисъл така, за да фърлям кърпата, да се отказвам, тотално не. Иначе имало, направо си тръгвам от залата, нервен е много. Днеска не става, примерно. Ма защото не става... Тренировката, да. Тренировката или защото някой нещо ти казва, ой, ти примерно, викаш баря, ти ще ми кажеш. Примерно да, аз днеска се настройвам за единици да правя, макс, например. И отивам и изпускам. И вместо да върна да правя повторение, аз вече съм афектиран, а то в такива моменти трябва да се връща за повторение. Тук трябва да се бориш и с психиката си, с егото си, разбираш. И вече ти след тия единици, примерно такива опити, които изпускаш, ще изтощават някой път дори повече от сполучливите опити. И ти си свръх изморен и като се ядосваш хептен, се изморяваш и психически, направо е много трудно да се пребориш в тия моменти. Но вече съм свикнал, отдавна не съм имал такива моменти, нали, малко по-хладнокръвно трябва да караш на тренировки и така и да се вслушваш в съвети най-вече. Ти от тези деца вслушват ли си? Вече, да. Вече да. Еми да, то рано или късно стигаш до този момент, където вече с хората, които работиш, трябва да има пълно доверие и разбиране. Виждам ти едната татуировка, която прилича на маслинови клонки, какво е това? Това е шампионския венец. Нали, да, точно да. Шампионския венец. Лавро венец и... Някои от тези, които бяха на Олимпиадата в Атина, имаха подобни неща, ама ти в Атина не си бил роден 2004, mm-hmm. Така че не е това. Да, еми това като цяло си е символ на шампиона. Да, точно така. И... А кога се появи там ръкът ти? Не, аз спомен, май преди 3 години. Кога ти първата татуировка гледах на... Първата е тази на гърдите. Живот не може да ме разруши. Аз още като малък си имам така доста... Може ли си? Доста ситуации, където съм преминавал хладнокръвно, нали, които не са били чак толкова леки ситуации. Ами доста неща са случили в живота ми, и които съм се радвал, че съм ги преминал. И така. Що полицаите искаха да спрат точно тебе на Слънчев бряг? Не знам. В смисъл, ти тогава беше с... Не си бил пил, в смисъл, не си карал на зигзаг. Не съм пил, да. Да. Не си карам, как решиха точно твоята колата? Агресивно си карам. А просто тога, видяли, да, че... Да, и тя колата ми е мощна и бие на очи така. Обичаш ли да натиска? Значи електрическите коли не са за те. Те не издават такива звуци. Няма да ти е кеф. Трябва да се... Еми точно в този момент, по принцип, карах така, че да не бие на очи в градско, обаче тогава бързах за някъде и... Точно тогава и точно на ъгъл бяха полицаите и точно пред тях. А ти пред тях се... Да. И реши, че мога да ги изпревариш, ама... Еми, да. Като цяло. Това беше казус, от който ти излезе... Не, то беха отцепили района, в смисъл, те не правиха такива рискови изпреварване. Те ма просто ме обкръжиха навсякъде, разбираш. Иначе... Щеше да е опасно, ако и те тръгнат да ме гонят, аз влизах и в тесни пътища. И щеше да е много по-рисковано, примерно да тръгнат да ме гонят. Аз мисля, те не те гонят с една патрулка, просто... Да, те и с тази патрулка, примерно, според мен караха с 150-160. Може да представя ти с колко си карал тогава, защото 150-160. Да, аз тогава... Да, пак бях... Високи скорости достигнах. Обаче, нали, адекватно реагираха и те, не да се блъснем някъде. И така. Младост, какво да преш? Младост, да. Ти тогава беше с метамфетамин или с какво беше? С амфетамин и метамфетамин. Това какво са хапчета някакви? Еми да, кехчета. Кехчета, весело, дискотека, Слънчев бряг. Да. Ми парти, то на едно парти. Добре, и то даже не го бях, то не го бях взел на същия ден по принцип.
Така ли? Да. Чакай сега, това не е ли опасно, ако дойде допинг проба там да изгърмиш нещо? Мани ти, че нали, се качил на кола и опасно е, да. И аз по принцип след това кехче, аз нали, след това вече бях запознат с кой и почнах, нали, диета да почне да го чисти по-бързо. Да. Има си късмет, че не са дошли на допинг проверка тогава, нали? Това дава веднага, там даваш плюс. Да, да, на проверка, само че, примерно, те ми бяха взели скоро. И от тях, нали, няма да дойдат, примерно, след 3 дена или 5, ден, 5 дни. И аз си бях направил така една диета да го изчистя след 7-8 дни. То не е примерно като анаболите. Да, да, бързо излиза, ама риска за кариерата ти по-скоро стоеше в този смисъл, поне според мен, сега да, не разбирано. Да, то като цяло и наказанието не е като анаболите. Вот леко е наказанието. Аз по принцип съм доста запознат, нали? Доста... Наложи като цяло... да се запознаеш, нали? С... Като цяло от малък съм доста внимателен с тези неща. И то, защото ги има и в лекарства, които може да се наложи да ги вземеш при ежедневие, при... къде се разболеш, болите глава, някое лекарство взимаш. И идват ти на проба и си хванат съседи, какво си разбираш. Във вашия спорт много са осъяли в това отношение с добавки и с лекарства и с коли не. И с всичко съм си не, случайно, много... Не случайно, като в студиото питах, ще пиеш ли вода от графата или искаш в затворена бутилка, защото значи много елитни спортисти много се падат, от всякъде се падат. Да, да. Като цяло може да ти дойде от всякъде, но... Страх ли те е приемал на състезание? На състезание пия една глътка, фърлям. Става си шето тук, примерно, ако се обърна е така и не с... имала някой до мене, много ще. Пия още една и оставам го. Ако не си го държа в ръката, това шише не го изпивам до край. А там където се храните? Еми там където се храним е така, че не... на всички състезания са шведски маси. Ако на някой сложат, всички ще изгърмят. Всички ще изгърмят, да. В смисъл не е порции някъде да... Да, да. Не е лесно тая, то не е мнително, само тая предпазливост да е постоянно с тебе, нали? В смисъл... Еми не е лесно, но се свиква сега. Свиква се, защото... Никой не ме кара на сила да го правя това нещо. Справо, защото искам да съм спортист и щом се изисква, ще го направя. А ти когато имаш взаимоотношение с съдебните власти след случая в Слънчев бряг, им показа част от този лист с, да, с отрицателните допинг проби, че си... Аз съм от, от най-тествения, бих казал, че тангист. Най-тествения съм аз. Еми, с тези резултати, които постигаш, нормално е... Да, дори сега след операцията веднага и дойдаха има тест. Къде? Болницата? Не, точно като се прибрах от болницата. В деня, в който си тръгнал от болницата или там на часове след това, се появих? Да. Мисля? Да. И цън на вратата или там на телефона? Карлос? Да, ами, защото аз не си бях вкъщи, защото по принцип, нали, веднага след операцията повече лежане ми трябва и... Не си бях вкъщи, те са отишли до вкъщи и после ми звънят на телефона, нали, обясних къде да дойдат. И така. Колко допинг проби имаш или то не може да кажа? Примерно на година, колко, през колко на година, имаш? За сега, най-много на година съм имал 15 или 16. Ама 16 да, тази година според мен ще е рекордна, защото сега в началото ударно почнах да ме тестват и така. А сега покрай цялата тази интервенция няма ли опасност нещо да е минало през тебе или няма? Не. Са упойки, обезболяващи, знам ли, не, хиляда неща цяло, да са минали аз, в тялото. Тялото ми добре понесе операцията, не е имало нужда от допълнителни... Да. Да. Единственото, което е през операцията, нали, упойка така от кръста надолу. А ти си бил с спирална да. В гърба? Да. Тоест, това манипулацията е си е усещал някакси, там си е гледал на монитор, да, просто си е гледал около себе си как кръжат... Да, да, и студеничко малко. Чай сега, те кекчета, що ги... В смисъл... На парти, човек. Да, да, ма се чувстваш готин ли? Не знам ефекта. Айде, на мен ми е принцип... късно, ма децата ми са почти да шъплязва тая възраст и ми е любопитен казус. По принцип, така с музика, да. Като се комбинират някои неща и с приятни хора като е и нали, чувстваш се приятно ти е. Като цяло, но вече, нали, след като си отидеш от парти обстановката, вече като почва натовареното ежедневие, тогава вече почва да... То тук е много как ще реагираш ти самия на наркотиците. И е опасно мога да се приема, защото ти не можеш да си направиш сметка как ще реагираш в дадена ситуация. Примерно, ако си... Не си адекватен просто, разбираш. Не си адекватен. Не мога да... В някоя важна ситуация не мога да постъпиш адекватно.
смисъл, не мога да си кажеш, ще се веселя, ама после знам как ще излезе. Да, не може. Не знаеш как ще излезе. Точно така, точно. И после като видиш полицейската кола, ставаш бързи ярости. То не е нещо, което мога да контролираш, разбираш. Може да завърши добре, може да завърши доста зле. Както е не една ситуация, не само с мен е показвало, че не е нещо, което е хубаво да се приема, даже 100% не трябва. Със сигурност и аз за това ти казах в началото, че никой не е аскет, нали? Да си казваме, че нали, живота е само розов, не е, но ето и твой пример, нали? Че излизайки от тази ситуация, можеш да обясниш и да кажеш, че нали, сгрешил съм, окей, извинявам се. Да, точно. Случва се и след това излизаш на състезание, правиш световен рекорд, вземаш медал и, да, нали, и нещата казват, че ами да, в общи линии си взел полука сега. Ако след един месец пак те бяха фанали не Слънчебряка, например в центъра на София, да речеме, това да кажат, нали, Карлос дебела глава, обещава пък не слуша. А ти от тогава нямаш шофьорска книжка, нали? Или вече ти е върна? Еми аз по принцип можех да си взема много пъти шофьорската книжка. Само че аз съм спортист, имам други приоритети. Сега шофьорската книжка няма ми спечели медал на световното или на европейското и не се явих на кормуване. Сега беше ми плана, сега се явявам, но сега не мога натискам съединител. А ти кара без шофьорска книжка, защото нямаше, а не защото... Да. Аз мисля, че са ти е взели след инцидента. Знам, че тогава беше без книжка, ама мислех, че просто не си е носил, забравил се някъде. Нали? Точно на морето, аз бях с моята кола, защото по принцип... Тази дето, като я натиснеш, бръмчи много. Да. Защото просто бях с още едно момче, което ме возеше, като имах работа, ще по-удобно ти ми книжка, беше. Книжка нямаш на кола имаш, нали? Естествено, ти шампион ли си, лен си? И ме возиха, но точно в този момент не беше с мен и... И всяка шофьора го няма, колата трябва да се транспортира от някъде до някъде, нали? Не, аз от вкъщи си я взех и... Така. Бях се насочил към едно друго парти. Ти от партия на парти? Да. Чай сега, това е август. Не, аз по принцип... Чакай сега, това август месец ли беше? Кога беше? Що нямаше състезание тогава? Преди това. Това кога случва? Еми, защото аз бях контузен тогава. Добре. Просто чудах, що не си на състезание, от парти къде? Не бях тогава. Това е една от малкото... Аз по принцип не почивам. И това беше една от малкото почивки, които имах. И се раздавах. Да. Ето защо не трябва да се дава почивка на шампион. Не трябва всеки ден да тренира, за да не се раздава. Не, аз по принцип дори... Нали, то това си е почивка по неволя сега, защото контузен бях. Ако съм, защото изоставам, аз си следа конкуренти всичко и не ти е приятно да гледаш как изоставаш пред другите. И тогава имах само 2 месеца да се завърна в същата си форма. До световното в Колумбия. Викаш, ще отида на морето да направя на терапия и ще се върна два пъти после. Да, и то се застоях на морето и така. А ти влезе ли в съдебна зала? Влезе в съдебна зала? Влезе, да. Влезе. Даде интервю за БТВ от съдебна зала. Да. И нищо. Има случва се. Всичко се случва. Добре, че нали, всички сте живи и здрави след този инцидент. И... Да. Тоест сега си още нямаш книжка. Да. Просто нямаш, не си се явява на изпити. Да, а колата къде е? Тая бръмчащата кола. Някъде в Либран. Вкъщи. Брат, ти кара ли? Даваш ли му или не? Не. Този и по-големия. Не, той също няма книжка. Е, браво. Е, добре, как сваляте гаджета без книжки? Не мога ги караш. Да ги свалят колите и книжките. Еми, да знам сега. Колите... Като гледам сега абитуриентите, по какви коли се катерят? Еми, като цяло аз мога да кажа, че имам други качества, не само колата. Не, не като характер, като цяло. А, ти си изключително готин, а ми харесва въобще... Страхотно си, дори с грешките, които правиш, с това, което ти казах. Еми... Ангел Русев ми казва, като там славата дойде и почнаха и мадамите да се появяват повече около мен. Не случайно така се е запознал с гаджето, поне ми каза Ангел. С гаджето. Тя вече е майка на детето ме. Да, тя вика ми писа, вика, що си такъв надут. Като цяло, каквото търсиш, това намираш. И, нали, имаш ли време за личен живот? Имаш, но трябва да го контролираш. Не може така гаджета постоянно. Е, че какви сте гаджета, че викаш, бе... Сега аз стоям на лагер, не мога, имам тренировка, принцип, 7 часа, хубаво. Изморен съм, да, не може, сега не става. По принцип е хубаво да имаш, нали, едно момиче, което си е до теб и те подкрепя в това нещо, което правиш. А ако си намериш едно такова момиче и продължавате напред, смисъл и няма различни посоки да гледаш, така е доста по-добре, защото по принцип и гаджетата в постоянно търсене, ако се впуснеш, доста ще... Ще намериш, нали, ако се впуснеш да търсиш, след ще намериш. Не, по принцип... Това, което ти правиш, не е лесно за никоя жена, да знаеш.
Ти сигурно го разбираш, смисъл, да режима, който ти имаш, не е нормалният човек, нали? Ти не можеш вечер да закъсняваш, не можеш да, да бушуваш по нощите, не можеш да ходиш на екзотични екскурзии по две седмици, защото ти трябва да тренираш. Като цяло, в момента живота ми е такъв, че има време за всичко, просто трябва търпение. Имам си време за всичко, не мога да се оплача. Търпението е едно от качества, които на твоите години най-малко се проявява и е най-нормално човек. Еми, да, но лека по лека. Тук и сега, в момента и да... Със всеки ден се уча да ставам по-търпелив, особено сега това ме кара да съм още повече търпелив. Ти нямаш избор сега, трябва сега нямам... по-бавно вече си на по-бавни обороти. Да, защото ако побързам, може да стане по-зле. Иначе има избор, винаги има избор да прибързаш с нещо, с каквото и да. И като цяло гледам много внимателно. А има ли внимателно обгрижващо гадже сега около тебе или няма? Еми, като цяло, за сега ще го запазя в тайна. Е, добре, значи в правилна посока се движиш нещата, защото ако нямаше, ще да кажеш няма, нали? Еми, да, по принцип. Е, добре, това е хубаво. Ти точно сега ще тестваш любовта, като си в клинични условия. Еми да, аз по принцип и с... мисля, че съм си избрал точния човек за мен. Ако ти прави закуска сега, дига ти крака, поддържа ти крака леко, ако ти кажеш, много вам боли крака, я малко го поддръж. Е, да, добре. Еми, да, като цяло, пасваме си за сега. Опасна е тая работа с млад известен спортист. Тя спортистка ли? Да. Е, по-добре, иначе... Стига съм те насочвал вече. Е, нищо не е. Стана ми интересно. Колко време ще върви възстановяването ти? Еми 100% може да се каже. Вече като заздраве напълно раната, вече ми махнаха конците и вече като излезем от риск от инфекция. Това е много сложно. Дай някакъв срок или не може срок? Може да се каже 100% след 20 дни. Какво след 20 дни? Като сваля гипса. А, 20 дни след свалянето на гипса. Не, 20 дни, след 20 дни свалям, да. Днеска е 20... Може да се каже колко време ще е възстановено. Чак сега, днеска е 25 май. 25, 26, 25. Няма към 15. Че. Юни? Да. Какво ще стане тогава? Ще сваля гипса. И тогава? И тогава започваме вече с физиотерапията и то със всеки ден ще се вижда... Ще се вижда кошта. Да, не може да се каже това. Колкото повече се труда, толкова по-добре. И колкото по-търпели съм, също толкова по-добре. Да не правя такива движения, примерно да си кажа, мога да направя това. Ще го направя да се пробвам и да се скъса отново. Защото сега по принцип мога да се скъса, защото не е самото сухожилие вече е втвърдено. И няма същата гъвкавост. И това е физиотерапията. Да се огъвкави отново. Прасеца отново да работи, защото прасеца в момента никакво движение. Абсолютно никакво движение. След такива контузии човек става ли предпазлив, може би, плашлив едва ли, но имаш ли, не да знам, те първо ще излезеш тази ситуация, ама ето казваш, че си имал тук с друга контузия. После, имаш ли едно нон, кажеш? Бе, значи, нещо? По принцип, аз поне... Значи, в момента, който съм така, казвам си, няма да по-внимателен ще съм, обаче, като в момента, който се усетя здрав и силен отново и почва да... Сърце не трябва. Да. Ема това е хубаво. Еми, смисъл, като цяло, да, още не е се дошло нещо, което така да ме изплаши, че да внимавам толкова. В смисъл да прекалявам с предпазливостта. Защото... Ти, нали като Ангел Русев няма да ми кажеш, че след пари се отказваш? Еми... Че той много тук ми обясняваше преди 2-3 седмици, беше на гости, че щял да се отказва след пари. Бе, викам, бе, човек ти си на 21 година. Най-вероятно просто... няма да се откажа. Аз къде съм си здрав, въпреки тези контузии, много добре съм преминал после. Всяка една контузия, тялото си ми е здраво, мобилно. И не мисля, че ще се откаже. Да бе, той ще да се посвещава на треньорство, не знам си какво си викам. Треньорството ще дойде, не го мисли това нещо, ама сега... До когато мога, ще се... Децата имат нужда от добър... Децата, общо казвам, от добри примери като вас да ви виждат в... Ето той има дете, викам, детето ти, какво по-хубаво това да те вижда шампион, да, да те вижда на подиума, да може да скандираш, както в нашия ефир. Да, ти ефир, като тяло... Пред... За детето ми. За детето му е най-красиво ще е да го види в пълната му светлина. А не да му показва снимки от историята, да вика, това съм баща ти и бях шампион. Точно така, по принцип си прав, да. А има ли деца, които около вас кръжат в залите, искат да ви пипнат, да ви разпитат? Много да ви... деца, значи деца като цяло много са вдъхновени, мотивирани, не само в штанги, и в други спортове, нали, като влизам в спортни зали, нали, това ми е правило доста впечатление. Да не би да ти е измамо впечатлението. Аз се радвам, ако е така, имам чувство, гледайки моите деца, че нещо мотивацията им куца. Или то си винаги си имало и мотивирани. И... Еми, като цяло в моята спортна зала, която тренирам в нея в Черен бряг,
Там положението е страшно. Колко деца има? Горе-долу сега. В щангите специално са 20. Това добре ли? Много добре. Ти като си започвал в Червен бряг, колко сте били? По-малко ли? Само аз съм бил. Така ли? Да. Така ли? Тоест клубът тогава беше пред... Ти и треньор? Да, и синът му, който в момента е треньор мой. И положението беше тогава, защото няма такива резултати, не е имало някой с такива резултати по-голям да види докъде може да стигне. Разбираш? И ти минаваш през страшен труд. Ти минаваш през страшен труд и си казваш за къде този труд. А вече виждаш за къде този труд, разбираш. Виждаш бъдеще какво може да стане, ако се трудиш достатъчно. Ето това е един от смислите на това, което правиш, че вече има 20 деца, може да станат 30 и може след тебе да се появи 20 още. 20 вече като... Като състезатели, а колко там още... Като добри състезатели, като които убират медалите тук в България. Супер. И така. Няма да си ходиш от Червен бряг, нали? Няма славата да кажа, аз искам вече в София, искам в... Еми, като цяло сега съм си в София. Ето. Еми... Това заради гаджето. Винаги гаджетото объркат нещата, крайна сметка. Не, като цяло тук и възстановяване, всичко ми е по-удобно тук, абсолютно. Иначе за тренировки в Червен бряг, обаче там нямам също възстановяване. Много по-добре е тук. Аз моя живот не си го представя и кафета, излизанки. Моя живот е един и същ тук, както и в Червен бряг. Аз точно така си го представя. Кафета, излизанки, тегели по главната улица. Колата бръмчи, ако... Колко коне е колата? Еми сега... Пипна ли е малко да стане повече? Не. Тази, която ме фанаха, е 300, около 320. Какво правиш 320 коне, бе? Къде ги караш? Тоест ти ни караш, защото нямаш книжка, какво правиш 320? Еми... Имал съм си баща, кажи, сбъднал съм се, нали мога да си го позволя? Да. Кой може да ти каже нещо? Изкарал си парите, дигал си 30 тона на ден и мога да си го позволиш, естествено. Да. Просто това всеки минава през това, нали? После разбираш, че кулите вече не са чак толкова важно, идва по-важни неща. Не, по принцип аз не съм си, нали, вложил всичките пари в кола. Спестовен ли си или с широки пръсти? Не, спестовен си. Спестовен си? Сам ли се грижиш за финансите си или... Сам, да. Като каза, не си представяй моят живот по този начин. Срещаме този тук по средата, дед викаш, аз не съм лек дискотечен тип. Помниш ли, той там беше забъркал с едни истории в Съединените щати. И като се върна, вика, не си мислете, нали, аз не съм лек дискотечен тип, брат Полев. Това къде е? Лас Вегас. Какво прещо? На състезание, тук станах световен шампион за кадети. Чабе, това тогава, точно тогава с неговите веселите истории там. Да, точно тогава. Е, браво. Там, де той с Джени Суши ходеше наляво надясно и после вика, не съм леж дискотечен тип и ти го намери точно там, кобрат. Да. На състезание в Лас Вегас. Да. Къде ти харесва по света, къде си бил? Къде си казваш? Израел много ми харесва. Много места. Като цяло аз съм такъв, просто като ходя някъде. Може някакво място, което си кажеш, бе, тук, ако остана, не, да остана, тук бих живял. България си много ми харесва. Ама нещото тук е снимката с този, нали? С този. Той, нали, България, ако брат Полев, нали, казва България от... Не бих се преместил да живея в друга държава. Не би? Ами, тук съм си у дома. Еми, да, ама... Не бих. Насякъде. Искам да обиколя насякъде. Аз съм такъв, че дори по състезание като ходя, след като участвам и си обикалям наляво, надясно, забележителности. Браво. Интересни. Не всички спортистка, те някакъв прочета се остана стаята да си чъткат на телефона. Така да... е, да, даже повечето са така. Така ли? Ми, като да, защото ти време, си в друга страна, разбираш, по-трудно се оправиш, но аз така вече си имам опит. Супер, браво. И така. Браво, не знаех, много се радвам, че е така наистина, защото човек трябва да е любопитен. А вие спортистите ходите много места, но малко виждате, защото... Зала, летище, хотел... Аз бих казал, че доста съм видял от държавите, в които съм бил и в доста държави съм бил. Радвам се, защото наистина повечето спортисти след състезание предпочитат да... А как си с социалните мрежи? Губиш ли си времето с тях? Зле ли си? Зле съм. Зле си. Не си губя времето с тях. В тях даже не, без да се развивам много, просто ми напреднах така бързичко с последователите. Хем не... Качваш ли съдържание? Не. Не. Много... Защо напреднаха, в смисъл, ако качваш съдържание? Не ще... качвам нещо, кое знам. Взе сега напоследък, примерно, качих някои интересни клипове, но така не бих казал някакво много ценно съдържание съм качал. Това е със славата, да знаеш. Да. Само, че знаеш колко бързо изчезват после. Разбира се, да. Хубаво е да го знаеш това, че много бързо изчезват при трудни моменти. Да, може би и си го разбирал по... Ми да. Това ли е човека, който те... Това е човек, който ме е създал. Те е създал, да.
възпитал и в момента дължа на него това, което съм в момента. Беше ли то тежко като почина? Беше, нали? Е, доста тежко ми беше. Доста тежко. Това е точно преди, преди голямото състезание, нали? Да, и то си ми беше удар. Така, въобще не съм очаквал такива неща да се случват. И той си ми е бил опора, подкрепа, както не само е бил мой треньор. Той си е бил част от семейството ми. Прави, че баща ти е далече и не си имал много този мъжки респект. То на... като цяло баща ми не се е включил много в живота ми. И, има и такива моменти, за съжаление. Да, той е... Аз съм бил нон-стоп с него. Ние, значи аз от дворазово съм започнал да тренирам. Четвърти клас, пети клас. Значи ние от сутрин до обед сме... От сутрин до вечер по-скоро сме заедно. И когато не сме заедно, се чуваме допълнително. Това направили, онова направили. Човек има нужда от такъв тип ментор някакъв, нали? Да, разбира се. Защото семейството дава едно възпитание, една насока, но някъде трябва да дойде и още нещо. Друг вид, увлечение, друг вид искра. Да, емоция. И той като е специалист в сферата, пък и той много се привърза към мен. И... Хареса ли те? Харесам. Аз не съм имал такова усещане като дете, точно тази връзка. Защото аз и като съм баща ми като е липсал и това също не съм го усещал. И мога така, аз също се привързах към него и така. Сега с бащата имате ли комуникация или... Еми, ние не си говорим като цяло. Да, смисъл нямате. Да. Не се е появил пак в живота ти след като... Еми, той се появява. Като цяло ние, то вече... Да, но ти е липсало това, нали? Липсало ти е да имаш... Еми, освен... като малък ми липсваше, да. После нещото, което го заместих, това беше спорта. И аз, нали, несъзнателно просто съм замествал липсите ми за спорта. Нали, дори да не е било само това, съм ги замесвал със спорта и като цяло не съм вече като попорасна, не съм усещал така липса голяма. Не съм вече, примерно към 12-13 годишен, не съм го усещал, че ми е нужен. Да. Че ми е нужна така фигура, защото съм я имал всъщност в лицето на треньора, просто не съм го приемал така. И това. Всички тези разправи в федерацията влияеха ли ти последните една-две години? Еми... Също сте влияли, да, ама... Те, като цяло... Какво да ми влияят? Те ми влияят само на финансите. Иначе разправите, лагери, аз като цяло си подкрепям... Така, като отрона установката, нали няма и настроение, да да знам. Аз настроението ми... То не идва от... То не идва от... Вземаш едно кекче и като цяло, идва. Като цяло всички подкрепят спортистите. Няма такъв, който да... Сега взехте ли заплатите? Не. Още не сте. Чакаме, не ги обещаха преди един месец. Еми, още 6 дни може да се изпълни обещанието. А те казаха до края на май ли? Да. И това не е нормално сега. Еми, не е нормално, но Фото това... Каквото и да обясня, там бюджети, не бюджети, не знам си какво си набавам фарчут. Не е нормално на 31 май, вие дето сте, ти си световен европейски рекордьор, шампион, не знам си какво си да си безплатен. Еми, то до някъде може би да са виновни и федерации. Ба всички виновни, ама някой трябва, нали... То еми, виновен, докато, докато не... Ама че работа. Не стане вече всичко да си съвпаснат нещата, нали вече се работи по въпроса, но то има толкова грешки в федерацията ставали, че не стават така лесно. Не се оправят така лесно нещата. Не се оправят, ама със сигурност има някакъв вариант да си получи заплатите, пък те после си оправят грешките колкото искат или да не ги оправят, ама. Еми, не знам, честно да ти кажа. Е, това е нещо, което деморализира. Това, ти ако беше футболист, сега ще си обърнал джобовете, както правят футболистите, да си, как се казва, да си прекратил договора си и да си избягал. Аз по принцип и сега, аз нямам договор, аз няма нещо, което да мога да ме задържи. Да, аз в момента мога да отида в друга държава да участвам, съкъм. Без да ме спира каквото и да е. Аз нямам договор в момента. Нито с федерация, нито с министерство. Е, това е ужасно. Ми ужасно е по принцип, но като цяло... Минало ли те предлагат на някакъв път да приемеш? Не, по принцип. Сигурно си ухажван от... Доста съм ухажван, но... Държавата, между другото, не влага малко средства в мен, инвестира доста в мен. И съм доволен от до сега каквото е правила за мен, защото то не е и само пари, да кажеш. Mm. То си е обстановка и обкръжение и всичко от каквото съм имал нужда ми е... И имаш нужда от заплатата си 5 месеца, няма? Еми да, като цяло... Скоро живееш? Еми... Сега ясно, че имаш пари от наградни фондове и други такива неща, ама нали... Еми... Деца вика, може и да нямаш. С това живея, цяло с пари от наградни фондове, нали...
Семейството ми помага също доста и като цяло ние сме си и голямо семейство, подкрепяме се един друг. Абе, имаме хубаво да е, ама не си е работа това да му се не видите. Еми не си е работа, ама сега в момента е такъв период, който не, няма накъде. Като цяло за сега бих казал, че се справям и без тази заплата, но крайна сметка това не мога да продължава така. Аз в момента нямам сигурен доход. Ти представяш за какви неща си говорим? Европейския шампион, световен рекордьор ми казва, аз нямам сигурен доход. В държава, която се снима с спортисти и праща поздравителни адреси, когато станете шампион. Да, и то е доста такава тема, където ти е неудобно да идеш... Да кажеш, дайте си ми моите пари, нали? Да, ваш ми дадеш моите пари. И те да бяха много, не знам, при Антон Иванов 2000 лева му заплата, ако и вашето е нещо подобно държавата. Заплатата ми е нещо подобно, да. Аз взимам и други заплати. Ясно, и имаш от клуба си и разни други неща, но заплатата, която ти от национален отбор, сигурно нещо подобно, което пак е обидно. 2000, да. 2000. Еми сега и да държавата толкова може да ни осигури, което за един спортист като... Абе, държавата може и повече и трябва, плюс това имате федерация, имате министерство. Еми работи се по въпроса да се развива, защото до сега нали, не е имало такива резултати. За, не, по-трудно се финансира федерация, която няма резултати и сега е доста сполучлив отбор. И се надяваме нещата нали, да скалират. Ти сам казах, че много от спортистите, които познаваш талантливи и кадърни, по пътя са отпаднали, живота ги е пратил друга посока. Еми, и една от причините може би е тази. Или лош късмет с контузии. Еми да, ама ако отидеш на Слънчев бряг и работиш нещо и може да изкараш хикс пари, а пък гърчиш като роб в залата и накрая не ти плащат силно. Малко са тези като характерните, които си казваш, няма беше, продължа, каквото и да ми коства. Накрая ще кажеш, ами сега, това е. Еми за това пък се обръщаме към министерството вече, като може да помага, нали, и то и помага за лагери, за такива неща. И, защото, примерно, е сега, като няма финансиране, няма нищо, лагер откъде преди европейското. Като за начални средства, аз съм си платил лагера преди европейското. Ма как ти си платил лагер? Еми с мои средства. Ти е на лагер да дигаш за България. Вече, след това вече след разговор с министерството. Ще ти ги върнат евентуално. Не, ти ги върнах. Вече ги върнаха. Няма да, че. Казаха, че ще осигурят каквото е нужно. Ема това обидно сега. Веднага. Еми, обидно. Ти отиваш да дигаш както... за България и да слушаме химна и да се радваме да тупаме по работа и викаме браво Карлос, а ти самия си плащаш лагера. Обидно е, но трябва да сега да придобием разбирателството в федерацията, което също си зависи от нас. Значи... Вие сте мъжки момчета там. Не винаги, нали, малко ще се поскарате, ще се. Еми да, ма точно тия караници, всеки си има самочувствие, всеки си има его и примерно точно пък това мога да причини. Трябва да има разбирателство, трябва да сме в добри отношения всички, че да вървят нещата, защото всеки мога да направи мръсно на другия, като пожелая. Случва ли се? Еми... Случвало ли си, айде сега? Случвало се, е, да. И като цяло трябва да ги... не трябва да има такива неща. Е, това е най-лошото, което мога да стане. Един отбор, една федерация, федерацията също е отбор, да не е обединена. Хора, които са заедно цял живот, да се карат, не е... И всеки има някакви привилегии. Не е окей това нещо. Така е, съгласен съм. Казват, че те ухажват от други държави да... Еми ухажват, но особено те сега и повечето знаят, че няма какво да ме задържи. Предполагам, че има места, които като цар ще живееш. Еми да, защото по принцип, нали, ако съм на договор тук и отида в друга държава, няма да мога да участвам на Олимпиада. Обаче сега нямам договор към министерството, разбираш. Разбирам, а това там, че и си отдавал. Мога да отида за друга държава и да участвам на Олимпиада и те го знаят това нещо. Наистина ли е така възможно? В смисъл, няма някаква, как да кажа, гратисен така... период от 2 години, 3 години наказание, примерно, че сменяш държавите. Еми, според мен е така, защото. Няма идея, не знам. Дано защото договор. Това е нещо, което ме задържа. Аз, примерно, един спортист, като няма 6 месеца договор, какво го задържа? Нямам идея, наистина не знам. Може би... Защото по принцип, ако нали, всичко е окей и държавата е осигурила каквото трябва, аз съм този, който има неустойка. Да. А сега държавата има неустойка. Тоест, то не е държавата. Тя няма неустойка, тя просто няма отношение към те, видимо, да, за да те... Да, и... Абе, ударалата, да. Не било е така. Гледам, че и в плуването се карат и къде не се карат. Там Антон е без договор, той там нещо чака, не чака, там е темата с... Еми, аз не знам точно какво става с тия договори. Не съм толкова наясно, не съм се заинтересован, но вече, както и ти каза, вече е крайно време, защото на мен ми е доста неудобно да
говоря да ида в министерство, за пари да говоря и за такива неща. И така. Но се радвам още повече за начина, по който разсъждаваш и мислиш, и че държиш се още да, да се случват нещата, които си мечтал някога. Да. Като си влязал преди колко години в залата в Червен бряг, не си представил, че 7-8 години по-късно... 10 вече. 10 ли си? 9 или 9 или 10. Си срещу името ти ще има световен рекорд. Винаги съм бил много амбициозен, винаги. От детето. А само спорта ли или другите неща в живота? Аз само спорт съм се занимавал, с друго нещо не съм занимавал. Ученето няма как да съм пълен отличник. Въпреки, че справям се и там и така. Имаш Париж. На световното няма да отиеш, нали? На световното може... Няма, да, няма много смисъл. Няма да бързам. Ако се възстановя до тогава и давам добри резултати, да. Обаче аз да си кажа за това, за световното трябва да участвам, да си дам зор за кръг, да гледам по-бързо да става възстановяването на кръка ми. Не. Колко килограма в момента? Ми сега съм 85 някак. Свалил съм доста сега след операцията. Да, видимо изглеждаш... Доста съм свалил. Ще хапнеш после повече. Лаком ли си? Да. Лаком ли си, наистина? Да. Стигал съм най-много, съм стигал 94 кг. Толкова ли? До 94 си? Да. Много ти благодаря, че беше тук. Желая ти успех. Те неща там, деца по краката ти, зад гърба ти да... А тези татуировки... Юлос? Какво е това? Защо Юлос? Ти загуби. Да, това е ясно, ама това към себе си ли или не? Не. Към някой друг? Еми към... Ако е конкретен цяло... човек, що, що заслужава? Не е конкретен да човек. Не. Към да цяло опоненци. Нещо, което се, ми е препятствие. Не съм от хората, които се предават. Това да ме показва. А то човек, който не се предава, е опорит като магаре. И над... Такъв ли си? Да. Няма какво да го спре като цяло. Ти... Като опитваш и... За някой път, че ти се усмихна и съдбата и така нататък. Желая ти всичко най-добро, да си здрав, много успехи. Благодаря, че дойде. И аз благодаря. Благодаря. Беше ми приятно.